Къде да се насочим философно? И не е ясно, че към Гърция. Съвсем не. На онези и не им е нужна бедността на Атика. Трябва да ги търсим там, където се добива много злато или сребро. О, значи трябва веднага да следим в Тракия. Прав си? А пока ще ви показвам пътя, защото познавам цяла Тракия. Често ходим. Нека вече се насочим в тази посока. Я точно. Виждате ли черната и философия от две планини? Най-големи и най-красиви от всички планини. По-голямата е Хемос, а срещу нея е Родоп. Лежащото помежду им плодородно поле, което започва от самите им подножия и издигащите се три прекрасни хълма, разположени изключително красиво, които съвсем не са безформени в гръбавината си, а сякаш представляват множество крепости на лежащия под тях град. Защото вече се вижда и самият град. Кълна се вече, Хераше. Най-големия и най-красивият от всички. Наистина далеч, блести красотата му. И една огромна река преминава покрай него, като го докосва съвсем отблизо. А Хеброс? Зад е дело на прочутие Филип. Вече оставям облаците и доближава на земята. Така че, нека слезем на слъки. Античността е оставила толкова добри. Незабравими спомени, че векове по-късно хората, неустояли на носталгията по тях, се опитали да я преживеят отново по времето на Ренесанс. Малко се градовете предизвиквали някога толкова възторжено описание. При това Лукиан е бил най-бележитият автор на своето време. Тук преди извънето си на Филипопол, той бил посетил най-величаното в античния свят събитие – Олимпийските игри, където ще да е видял едно от 7-те чудеса на света – хризелефантната статуя на Зевс, изваяна от Фин. Днес от този изтънчен и благоустроен град възторгвал далеч не само Лукиан, са останали само руини. Реставрирани тук-таме, те подсказват, че в онези времена Филипопол преживял най-благоустроения и величествен период от вечното си битие. Такива текстове, съобразени с литературните традиции обаче, отразяват само мимолетни впечатления от летописа на вечния град. Чуждите автори остават странични наблюдатели, колкото и добре да познават онова, което поверяват на думите. За щастие, писмеността се изявила най-сетне подобаващо и по нашите земи, и можем да чуем и местните жители. Тяхната писмена памет е увековечена в стотици каменни надписи. На камъка доверявали всичко, от държавни документи и възхвали за управниците, до оброци към боговете и епитафии. Един от най-богатите и разнообразни архиви бил театърът на града, където тържествени текстове с прослава на местни и чужди знаменитости се редуват с строги обозначения на местата по седалките. За да останат такива следи в мраморните стъпала, са били необходими милиони стъпки и стотици години.
Какво знаем днес за това архитектурно и артистично бижу на антична Тракия, радвало повече от 400 години гражданите на Филипопол? Поведението на Рим като наследник на по-старите тукашни култури личи по наследяването на мястото, на старото съоръжение и архитектурния замисъл на театъра. Той действително бил застроен през 117 година след Христа, но останал символ на една по-стара антична култура от елинистичен и малоазийски тип. През 1968 година археоложката Лилия Ботошарова попада случайно на останките от театъра при проучване на крепостната стена южно от сценичната му сграда. Разкопаването продължило до 1984, но независимо от отличната реставрация на архитект Вера Коларова, данните от археологическото проучване не са публикувани. Нанесена е непоправима щета. 20-ти години след построяването на Колизеума в Рим, тук започнал строежът на античния театър, на мястото на по-стар, вероятно с подобно предназначение обект. Бил завършен в края на управлението на император Траян, който свързал името си и с преустройството на Филипополския форум. Импозантният театър се разположил удобно в дарената от Бога отроба между хълмовете Джанбас и Таксим, която улеснила конструкцията и предала на зрителите носената от памти века природна акустика. Новият театър ще да е струвал над 10 милиона сестерции, можел да побере до 7000 зрители и бил изграден изцяло от мраморни блокове, доставени от кариери в Родопи. Неизвестни остават имената на архитекта и майсторите, изваяли този мраморен шедьовър. Техни следи са многобройните строителни нишани от букви в азбучен ред до сложни и понякога неразгадаеми дробни означения, нажелеещи се по мраморните блокове. Тези разпръснати навред знаци прозират претворените чертежи на античния архитект. Ето, ортостатите от театрона били така прецизно подготвени, че допиращите се ръбове сигнирали споредни букви от гръцката азбука. Пак с букви били означени и жлебовете, в които закрепвали предпазния парапет на първия ред. Театърът бил изграден изцяло с дарение на градски първенци от тракийските аристократични родове. Тарсът, син на Басус и съпругата му изградили западния Параскени. Стоящият начало на филата Хираклида, Тиберий Клавдий Дорзинцев, също подпомогнал строежа на театъра. За това бил удостоен пожизнено целият първи ред от сектора, отреден за филата. Именитият му род се проявил и в благоустрояването на форума. Но каква ирония, точно името на главния отговорник за строителните работи, на този украсител на своя роден град, остава невъзстановим. От фрагментирания надпис научаваме, че като знакните си предци, той бил най-първи и най-достоен син на Тракия, трикратен първожрец на провинцията и юридически отговорник в родния град. Гражданите с особени заслуги получавали пожизнено две или пет места на първите редове, а имената им били надлежно изписвани по седалките. Правото на тези почетни места, наричано проедия, било давано с официален декрет. Театърът още пази местата на градските първенци Тиберий, Клавдий и Дорзинцев, Мукиян, Марсиан, Диоген, Публий Гелер, подача на сдружението на цветистите Артемидор, дори цялото семейство на монасиите, дарили чак от бляскавата колонада на хора. В четиривековното съществуване театърът преживял няколко преврати. В началото на четвърти век, на границата между две епохи, античната и християнската, бил реконструиран за последен път от градския магистрат Сатурнин и управителя на Тракия Терес, прославил се иначе като жесток гонител на християните. В следващите столетия театърът постепенно губил значението си и бавно се рушал.
Краят му настъпил в средата на 6 век. Тогава негови руини послужили за строителен материал в издигнатата наблизо по времето на император Юстиниан крепостна стена. Филипополският театър пази и днес многобройни спомени от някогашната си употреба. Те са разписани по седалки и бази на статии. С тях са отразени и правилата и редът властвали по онова време. Тук заседавало общото събрание на провинция Тракия, Койнон Тракон, представители на всички градове в провинцията, ръководени от тракарх, решавали важни религиозни и обществени въпроси. Събранието можело да общува пряко с императора, без посредничеството на римските служители. Запазено е писмо на Антонин Пий до тракийския Койнон, прочетено някога в театър. От него е видно, че императорът подкрепил провинцията срещу своеволията на свой недотам почтен наместник. Император Цезар Тит Хели Адриан Антонин Август Син на Божествения Хадриан, внук на Божествения Траян и правнук на Божествения Нерва, поздравява общото събрание на Тракия. Ако някой изпрати до нас писмо и ние напишем нещо в отговор, тези, които желаят, ще могат да възразят срещу решението. Защото, ако ни осведомят, че съобщеното писмо е или лъжа, или че нещата не стоят точно така, ще се приеме, че първоначалното ни решение е нищожно. Резиденцията на римския наместник на Тракия била в пристанищния град Каринт, но главен център на провинцията бил Филипопол. Освен тракийския Койнон, тук се помещавали фискът и табулариумът. Архивът на провинцията. Подобна поделба на отговорностите ще да е предизвикала конфликт между Каринт и Филипопол. Все пак приятелството на двата града било възстановено в началото на 2 век на месеца на римските управници. Филипопол отбелязал това събитие чрез две статуи на сцената на театъра. Първата, посветена на тракийския Койнон, символизира Тракия като млада жена. Върху базата още стои отпечатък от дясното и стъпало, а надписът гласи: Съветът и Народното събрание почетоха общото събрание на провинция Тракия заради непрестанната му благосклонност. Втората статуя била в чест на Ферин и представлявала богинята покровителка на този град. Текстът бил същият, като добавили само думата единомислие, за да се покаже, че двата града са равностойни. Тази статуя била важен символ, та дори след щупване при някакво бедствие, базата й била внимателно реставрирана. Театърът бил средище и на градското управление. По стар обичай тук заседавало Народното събрание на град Филипопол. И в този случай местата били строго определени, по фили според правилата за гласуване. Филата била административна единица, обхващаща гражданите от определена територия. Ръководила се от филар, имала жрец, юридически съветник и ковчежник. Според запазените надписи по седалките в долния ранг, тукашните фили били посветени на богове. Артемизиада, Дионисиада, Хераклеида, Кендрисиида и Асклепиада, на божествата на местната планина и река Родопеида и Хебриида, а Орфеида, Евмолпеида и Филипеида на исторически личности. В началото на 2 век филите били 6 и всяка заемала цял сектор. Няколко десетилетия по-късно местата на 6 фили били разместени.
но най-блестящата метрополия на Траките се разраствала ежегодно с хиляди жители от близки и далечни земи. Когато и император Каракала дарил с римско гражданство целокупното си поданство, броят на филите достигнал 10. Функциите им обаче били силно принизени, а и Народното събрание изгубило почти всичките си правомощи. Затова ръководството на всяка фила получило този път едва по един ред от почетните места в крайните сектори на театър. Театър дължал своята истинска слава и блясък на зрелищните драматични представления. Тогава строгият му административен облик се променял и той се превръщал в уютно място за театрални, музикални и поетични срещи с многохилядната публика на града. Действието в театралните постановки разигравали на няколко нива. Те съответствали на трите свята, участващи в тогавашните спектакли – светът на мъртвите, светът на живите и светът на боговете. В сценичната сграда Скени, фланкирана от двата параскения, живеели персонажите на драмата. В елинистическия театър най-важна била полукръглата оркестра, т.е. място за танц, отредено за песните и танците на хора. В по-късни времена актьорите вече играели не на оркестрата, а върху площадката на първия етаж от сценичната сграда, наричана Логейон, т.е. мястото, откъдето се говори. Вторият етаж пък бил запазен за Теологейона, място, където се появявали и говорили боговете. Голям кран, механе, спускал или вдигал персонажите, най-вече богове, които внезапно се появявали в края на драмата и разрешавали безизходните и объркани ситуации. Тази магия родила израза Deus ex Machina. В класическата гръцка драма сцените на насилие били забранени. Разигравали ги зад вратите на сценичната сграда, а публиката чувала само предсмъртните вопли на убиваните персонажи, чието безжизнени тела изнасяли на оркестрата върху движеща се платформа Екиклем. Едва през римската епоха жаждата за зрелищност допуснала убийствата да се извършват пред очите на публиката. Изказано е дори предположение, че тук били провеждани кървави гладиаторски битки. Тази врата е към тунел, минаваш под сценичната сграда. Отворът от другия му край излиза в средата на оркестрата. Може би от тук на сцената се явявали въоръжени гладиатори и свирепи диви животни. При театралните представления отворът, наричан Харонова стълба, осъществявал връзката с подземния свят. Всяко представление специално изработвали рисувани декори, които поставили в двата края на сцената. Изрисуваните платна закрепвали на въртящи се тристенни призми и ги завъртили при всяка промяна на действието или внезапна поява на божество. В горната част на сценичната сграда имало и по-малки призми, спомагащи за създаването на ефекти. Върху стените им рисували фазите от проблясване на мълния. Завъртали ги в синхрон с приспособление, имитиращо грамотевичен тътен и трясък. Между колоните при оркестрата поставили изрисувани дървени табла, а понякога и самите колони били украсявани с венци и гирлянди. Когато театралното действие изисквало река или море, на оркестрата постилали лъскав сино-зелен плат. Пастурката на театралния декор била допълвана от многобройните статуи, разпръснати по сценичната сграда и аудиториума. Трагедията с централната врата към сцената обикновено била вход на царския дворец, докато в комедията вратите символизирали обикновени къщи. Текущите им значения били изяснявани в пролога. Например, в комедията на Менандър Мъчният човек, Боб Ан излиза от централната врата и така я посочва като свое светилище. После сам разяснява, кои са обитателите на къщите отляво и отдясно. Десният ворот се ползва за влизане на персонажи и пратеници от града, а левият – за гости и пратеници от страната или чужденци.
От древния лексикограф Юлий Полов знаем, че маските и облеклата имали важна символика и така още с излизането на актьора на сцената, зрителите разпознавали всички подробности около неговия персонаж. В трагедията актьорите носят хитони, към които се прибавят според персонажа различни наметала и аксесуари. Например, плетената от вълна мрежа, нанятена от Тирезии и другите прорицатели. Надипленият плащ, обличан от Атрей и Агамемнон. Или пурпурната лента, умотавана около ръцете на войни и ловци. Дионис носи шафранова роба, а Пандълка с цветя и жезъл с брашля. Принадлежности към мъжкото облекло са и мечове, скиптри, копия, лъкове, колчани, жезли, буздогани, лъвски кожи и доспехи. В комедията младежите носят тъмно-пурпурен плащ, а селените – тояга, турба и кожен елек. Момчетата са в пурпурни дрехи, а паразитите – в черни или сиви. Робите се замятат с бяло на металче, а готвачите са с двойна, непрана дрех. Старите жени са в светло-синьо или светло-жълто, а жриците – в бяло. Жените сводници или майки на хетери имат пурпурна превръзка на главата, а сводникът е с ярка пелерина на цветя и носи право бастунче. Този театрален реквизит включвал и стотина маски, които само чрез цвета на косата или прическата разкривали и най-незначителните нюанси от характера и общественото положение на персонажа. Установените персонажи подсказват за схематични сюжети. Можем да предположим, че самите пиеси били подобни на днешните телевизионни сериали. Сменяли се ситуациите, но типажите били вечни. Спасените останки от театъра са пред очите ни. Но как ли изглежда в античността? Бе цяло предизвикателство да възкресим достоверно облика му. Дълго проучвахме оцелялото. Накрая художникът-аниматор Николай Колев се зае с разработване на виртуален модел, базиран на реставрацията, но възстановяващ изцяло оригиналното антично съоръжение. Анализът на събрания материал започна с най-добрата снимка, запазена от археологическото разкриване на театъра. Първоначално опитах да принеса в примерния свят на личната реставрация. Наложи се допълнителен синхрон между компютърно подказаната геометрия на модела и съществуващия театър. Все пак аз не бях ограничен от материалните липси, каквито реставраторите на театъра са имали. За уточняването на архитектурната идея бяха разчетени и интерпретирани всички строителни обозначения, както и наличните епиграфски извори. Бяха привлечени и непознати литературни сведения, съдържащи преки или косвени данни за Филипповския театър. Появяващите се 3D етюди бяха многократно оглеждани и коментирани за достоверност на физическите и логическите характеристики. Бяха обследвани разнообразни съответствия и аналози с паметниците на античната театрална архитектура. Стъпка по стъпка белите петна в днешната реставрация се запълваха. Раждаше се внушителната сценична сграда. Появиха се многобройните липсващи седалки, предимно от горния пояс на театрона. Ето и величествената украсена с статуи диазома, разделяла зрителната част, аудиториума на два ранга. Публиката влизала през вход и дълъг засвободен коридор. Над него била разположена покритата ложа за висшите представители на римската администрация. 7000 места попълвали и зрители, идващи от ниската част на града, които преминавали през пародите. Отгоре театронът бил опасен с покрита колонада, сред която се откроявали мраморни и бронзови статуи.
Остава открит въпросът дали и Пловдивският театър е имал семници за предпазване на публиката при силен пек, тъй като данните за крепежна конструкция са твърде оскъдни. Нека кажем все пак, че подобни семници били богато изрисувани с сцени от звездния небосклон. Бедствие бе почти пълната липса на изобразителен материал от тези славни времена. Информацията, предошла от разчетените надписи, не можеше да възкреси самите образи. Единствен шанс те да оживеят днес бяха запазените изображения върху филипополски монети. С тях на помощ успяхме да възстановим част от статуите, украсявали някога театър. Интересно оформена била диазомата. Там, сред символите на града, срещаме Херакъл, чиято друга статуя пазила града на мястото на днешния Льосе, легендарният тракиец Орфей. Богиня Артемида, Дионис. Разбира се, Филип Македонски. Родопа, Евмолт, Хебрус, покровителката на града и другите патрони на филите. Най-горе при колонадата били разположени реплики на известни изображения, любими цялата Римска империя. Статуи на Тракия и Терин се издигали от двете страни на централната сценична порта. Образите на видни поети и драматурзи стояли горе, сред колоните на сградата. Любопитен спомен от живота в театъра ли е този кът за забавни игри? Прилича на маса за игра, подобна на популярната и днес дама. Нека опитаме една партия след 2000 години. Театърът бил украсяван непрестанно със статуи на заслужили към града и провинция Тракия управници, благодетели, организатори на състезания, победители в игрите и хора на изкуството, удостоени от Общото събрание на Тракия, Съвета и Народното събрание на Филипопол или Градските сили. Свещените филипополски състезания били събитието превръщало града в световно средище. Тукашните питийски игри били прочутите в цялата Римска империя Александрии в чест на Александър Македонски и Кендрисии в чест на покровителя на Филипопол Аполон Кендрис. На всеки 4 години прочути състезатели от всички краища на света идвали да премерят сили и умения с местните атлети на величествения стадион. Многобройни надписи, откривани в Пловдив, както и по всички древни римски земи, още разнасят ехото от гордостта на победителите, дарени с палмата и венеца на филипополския Аполон Кендрис. Игрите имали изключителния статут на иселастични състезания, т.е. заради победителите разрушавали част от крепостната стена в родния им град и те влизали оттам на колесница, сподирени от всенародни овации. Но публиката в Филипопол се възхищавала не само на съревнованията между атлетите на стадиона, но и на участниците в празниците на изкуствата, които били неразделна част от свещените игри. Тогава и театърът отварял врати за състезанията между поети, певци и музиканти. А да, и глашатаи, особено важни в онези времена. Творци от четирите краища на империята се стичали за участие, а престижът им съперничал с този на спортните герои.
най-сетне и великите тракийски певци и поети Орфей и Евмолп се завърнали в своя Филипопол. За таланта и многочислеността на техните последователи свидетелстват многобройни надписи в стихове. Тъй поетът Максим възпял своята даровита съпруга в красивата й епитафия. Равна на музите бях. Щом засвирах на лира и пеех всеки тон ясен и чист, дръпнах ли струни с ръце. Тъй по изкуството на пиеридите бях назована. Поради своя талант име на муза прие. Моят мъж с музини песни и ритъм умел ме погреба. Максим обвърза се с мен чрез пиеридите с брак. Трогателни са и стиховете от учителя Астакит, посветени на неговия най-обичан питомец. Ето и тъжната епитафия на Кенида. Пътниче, питаш за моето име и моя родител. Всичко знай, тъй е редно. Бе моя баща Митридатец, Хреста бе моята майка. Кенида, злощастната аз съм. 20 годишна, току-що познала живота, умирам. В раждане срещнах смъртта, друже. Още какво да ти кажа? Само това е. Но както заставя човек обичаят, щом не оплачеш в лучеста и щом със сълзи в очите пътниче, клетата мен почетеш. Отмини този надпис. Друг прочут поет, останал анонимен за нас, но спечелил на времето световна слава, в края на живота си поискал да намери вечен покой пред статуята на бог Аполон в обичния и за двамата град. Виж своята свята земя, както гледаш с любов своя град метрополен. Аз, който цар съм, сред музи блестях, пред нозете ти вечно живея. Знам отреденото, всички за смърт на душата дарени. След като в сладки поля си оставих душата, почивам в моята любима земя, по която бленувал съм вечно.